Очаквани минути за култура, нали? Здравейте, уважаеми телевизионни зрители. Добра стига, приятели. Аз съм Кирил Аспарухов. Започнаха минути за култура на телевизия Черно море. Днес, 27 ноември, понеделник, с удоволствие ще ви представя една формация, която се подвизава там, долината на голямата химия. На времето, как се гордехме с тази долина на голямата химия, а под едни го казахме долината на бавната смърт. 18 години посветих на тази долина. Имах неизразимото удоволствие да работя с колективите на Девня, двете читалища, Повилянови, квартал Нанко Ненев. Защо правя това въведение? Защото тази формация, която успя да спечели на 22-то издание на националният конкурс «Изтопът на спомените», Девненци от град Девня, е ръководител Валентина Манолова. Тази Валя, която е нарицателно за културен читалищен дец. Тя не си знае годините. И през пръсите и какво ли не е минало, как ли не е манипулирала, как не е облагородявала, какво ли не е правила в читалището в квартал Нанко Недев. Господи, само като затвори очи си представям толкова много неща. От големите хора пред площада, пред препълнените салони, без значение ли е гостуването на един актьор, на театрална трупа или на нещо, но беше истински живот в това читалище Нанко Недев. И тази Валя продължава да бъде несменяема, но явно живот ѝ е брязан. Тя е оризана от това. И заедно с нея съм поканил Миглена Чендова, една от популярните певици. Затова от името на екипа на телевизия Черно море и на зрителите ви казвам добър ден и добре дошли от Девня. Честито за Сребърния лис. Май бяхте много изненадани. Да, приятно изненадане бяхме, но ние получаваме всъщност за втори път сребърен лист. 2016 година също получихме сребърен. Така, но ние организаторите бяхме неприятно изненадани. Защо? Че дойдохте на гала концерта и аз сега не мога да покажа видео от тези неща, затова ще ви не карам да пеете на живо. А сега да видите какво прави Кирил Аспарухов. В този ранен час... Показахме сребърния лист. Така, значи приятно изненадани от това. А какво е да постигнеш ниво на хорова формация? И как си подбираш тези таланти? Тези хора, които някои от тях работят, други са в красива пенсионна възраст. И въпреки това, ти ги събираш. И не само стари градски песни, ти ги учиш и на фолклор. И предаваш от поколение на поколение. При това си една от малкото, която работи за всички възможни възрасти. Приемственост. Да, приемственост. Кой те учил на това, бе, Валя? Ами, кой ме учил? Не, значи аз всъщност за това уча Кире. Да. Аз завърших Института за културно-просветни кадри във Варна и така мориса съдбата, че се занимавах точно с това, което обичам, това, което ми харесваше и което правя с цялата си душа. Но това са 35-40 години читалищна дейност. Прав си. Ти ако отвориш една уста, нали, в хубавия смисъл на думата, аз не мога да те спра. Да, така е. Колко формации има в момента в читалището? Ами... 10. 10? Да. И те са на високо професионално ниво? Всички са на много добро ниво и мога да ти се похваля, че 2017 година беше бума на участията ни в фестивали, конкурси, международни фолклорни фестивали. Сега, докато аз показвам снимки, за да могат зрителите да се насладят, показвам на втора камера. Колеги, ако обичате, така... Тази формация, какво ще ми каже за нея? Това е женската певческа група Девненка. Част обаче от групата, те са 15-16 жени, които навсякъде печелят първи награди и златни така, плакети. А тези мадами с... Тези дами са от белите шапки. Да, вокална група Чар. Меги също пее в тази група. Меги Чар, си кари всичко. Да, те са разкошни. Така, а тук имам много интересни млади хора. Те пък кои са? Това са млади хора, които бяха модели и показваха автентични носии, девненски, типични девненски носии. А това е мой внук. Между другото, това е една самодейка, да. Една, защото друга самодейка. Майката дава ръката на момата на младежа, просто така нали, се сговарят и добре да бъде, през всичките тези години не получаваш ли някаква съпротива от тях? Как така те слушат? Ами аз съм... Показвам още снимки. Аз съм една от щастливките, които не получават съпротива. Не знам дали намирам така точния вариант да се докосна до човека, до хората, но ето, за тази никой не ми е отказвал да се включи в съставите, да участва сърцето и всеотдайно и да се раздава до край. Това е Дюфа Девненче.
детско-юношеския фолклорен ансамбъл Девненче с ръководител Борислава. Забравих и фамилията, няма значение. Тя е млад специалист, преподавател е била в Широка Лъка. Децата също са на много високо ниво. Следваш фотос? Следваш фотос. Това е смесена група. И детската формация присъства тук, и фолклорната група, и мъжката група. Тук просто една обща снимка сме се направили на така, на за хубав спомен. Обаче да? Аз веднага питам, за да могат тези състави да функционират, те трябва да се обличат с ефектни и хубави костюми, както го правиш. Да, така а за това е. Трябва не просто пари, а много пари. И така, как продоляваш тези финансови параметри? Ами успявам с много хитринки, просто сама се търся плодовете, шивачките също трябва да шият не... така на по-достъпни. Искам и тази да покажа, защото мисля, че за тази формация вече чух много хубави неща. Това са едни хубави бомбончета, те са девненските бисерчета, които аз създадох също по идея да има преемственост. В фолклора имам преемственост, те пеят шлагерни песни. И Боня Милчева ги хареса в Крапец. Те взимаха там специалната награда всъщност на публиката. Грабнаха публиката с изпълнението си, с визията си. Бяха много чаровни. Добре, последната снимка, която ми е много интересна, защото обикновено преобладават жени в подобни формации, а тук има само мъже. Това е мъжката вокална група Родолюбци, които пеят шлагери, пеят фолклор, пеят възрожденски, патриотични песни. Те са универсални. И никой не може да ги спре. Големи сладори са не. Скачат на сцената и пеят. Казват им, пейте да възрожденски песни, пеят възрожденски песни. Добре, ще задълбиме още в посока читалищна дейност. Нека да питам Миглена Чендова. От колко години пее и защо? Еми аз съм израснала в читалището първо. Като майка ми беше един от дейците в това читалище. Така че не помня от кога. Започнах като самодейка, деде. След това започнах работа. При мен. Читалището 84-та година. След това вече се разделих малко с читалищната дейност, читалищата като работа, но продължавам като самодеец. Това достава ли ти удоволствие? Ами достава ми удоволствие, щом съм приобщила към читалищната дейност и дъщерите си. Колко дъщери имаш? Имам две дъщери. И двете пеят? И двете пеят. Едната вече е професионален певец. Ого. Какво завърши? Поделим, защото... Завърши Пловдивската академия за... Какво пеене? Народна певица. Народна певица? Хрисиана. Народна певица, Хрисиана Димитрова. Да запомним това име. Да, запомнете го. Има много записи. Много телевизионни. Записи има телевизионни. А самата ти какво обичаш да пееш? Ами аз стари градски или народни? Групи. Аз обичам всичко да пея. Да, тя е мултифункционална, пее и фолклор, пее да. Да, обичам всичко да пея. А винаги ли можеш да пееш или само когато ти е весело? О, винаги мога да пея. И даже когато ти е тежно, когато имаш проблеми? Да, да, даже тогава... То тогава най-много се пее, да извинявам. Даже тогава най-много ми се пее. Но пък и плача много на песни. Плачеш на песни. Да, да. Особено, важно ли за тебе как те възприема публиката, когато пееш? Дали има аплодисменти, дали ви освиркват или... И не са ни освирквали. Не. Помня такова нещо. Даже, извинявай, имам един самодеец, който казва, значи очаквайте да хвърчат сакси и цветя срещу вас, така че имайте нагласата да се отбраняте. Обаче винаги публиката ни е посрещала много, много сърце. Още и още и още. Да, и още на бис, така ми изкарва. Добре, Вали, как правиш репертуара на тази формация, на който си ръководител? Репертуара в началото, ние всъщност така с радост мога да споделя, че певческата група съществува от... За Девниче говорим. Да. Над 30 години. Над 30 години. Ние имаме две информаторки. Славия Надевня, Марийка Кючукова. Не знам дали ти говори, това име нещо. Да, Нейка Величкова. Исиски. Така е. И ние с нея тръгнахме всъщност по трънливия път. И събрахме групата, сформирахме. Може би 35 години. От 35 години тази група съществува. И вече оттам тръгнахме на фестивали на Куприщица на 90-та година, 95-та, на всеки 5 години ходихме. И винаги сме били, представили сме обичаи, да. Нали, песни, но винаги сме гравали най-голямото отличие. Да, дали, е било, да, дали е било нали, златен медал, дали е било там плакет. Просто винаги са се... Ти умееш и в тези песни изпълнени да дотъкаваш и обичаи. И в тези обичаи задължително присъстват и млади хора. Как го правиш? Задължително. Аз съм бил свидетел на... Знаеш ли какво се получава? Значи те палят, както тя каже, преемственост в семейството. Да.
тръгва бабата. Да. След това майката и бащата се включва и децата. Даже се сещам, после ще кажа за репертуара как, да, нали, как го сформирам. Ритуала, който представихме годеж в Коприщица, беше много интересен. И едното момиче, което беше от семейството, там бабата, то беше внучка на бабата, и бабата казва, ще участваш. То казва, никой не съм играла. Обаче ние го приобщихме така, пригърнахме го и то дойде с нас. Влезе. И баща, дядото казва, всъщност, бащата, вземаш ли го този за, нали, за мъж, ще го вземе за семейството, нали, да стане нейн мъж. Тя казва, еми, както речеш, тате. Той казва, вземаш го. Обаче то се огледа, огледа и не му хареса Ергена и казва, няма да го взема. Истинска реакция. Беше много сладко такова. Те искам да ти кажа, че палят родителите, нали, бабите и родителите палят децата и те ги привличат всъщност и може би колектива им харесва, им е хубаво и така се развличат и емоционално така се обогатяват. Добре, но много малко са читалищата, които имат толкова жив огън, такава дейност с покритие, с изяви, а повечето читалищата гаснат там някъде. Без дейност, без пари, без участници. Това е тъжно. Това е тъжно. Аз наистина ще повторя, че аз съм от щастливките, които наистина при мен нещата вървят, защото наистина има приемственост и аз никога не губя хора, които да... Смисъл, винаги имам хора за дадения състав. Аз съм си ги подготвила. Да. И на тях им е хубаво и те искат да участват в това. И важното е, че непрекъснато обновяваме репертуара. Когато се повтарят нещата непрекъснато, нали, нищо ново не се случва. Да, сега по този повод... Първо ще ти кажа, че направихме първия репертуар, който създавахме. Това беше по автентични песни. Девненски, да, местни. Какво е чудо станало и какъв помен бил с Димитър Девналичето. Това беше първата песен, която Леля Марийка запя и след това запя групата и на първия фестивал в Коприщица всъщност се изпяхме. Автентични песни, които, казах ти, информатори бяха Марийка Кючукова и Нейка Величкова. И така и така направихме един репертуар от автентични песни, защото това беше изискването на журито на тези фестивали на Рожа и на Коприщица да се представя автентичен фолклор. И оттам нататък вече така минахме към други песнички. Даже ние имаме една, скоро направихме една на Георги Германов, една много сладка, да, песен, много приятна. Доброжански песни изпълняваме. Различни песни, зависи. И много представи се хороводни, и те пеят и се движат. Преобладават, което е много, да. Което е много хубаво, много артистично. Ако поставя някоя бавна песен и всеки така реагира, нали, с несъгласие, ние имаме много по сърце да изпълняват бавни песни, затова гледам пъргави песнички. Аз може ли да кажа нещо? Да, разбира се, казваш. Аз искам да се включа в разговор и да кажа, че огромна е заслугата на Валя. Но да не забравяме и хората, които са в Девни, които имат отворени сърца за тази самодейност. Значи той, ако не иска човека да участва, не можеш да го принудиш и да го направи. Да, пред това ви нямате материален стимул. Точно. Да, това е една самодейност, за която хората в Девни са с отворени сърца и се включват всички, на всички нива, от всички възрасти. И винаги имате публика. И винаги без имаме, да. Е да. И винаги имаме публика. И Девни, това искам да подчертая. Нали, самодейците са най-важният фактор. Нали, ако ги няма хората, нищо не можем да направим. Но добре, че са хората, които имат огромното желание да се включват в тези изяви. Ох, а сега ще ви помоля, скъпи мои, да се погледнете в очи така и веднага да се усетите какъв куплет от популярна песен ще изпеете, така наживо, акапелно, на диванчето. Много ни е рано. Вярно. Вярно. Да. Ама като големите певци. Поглеждате се. Така. Някаква задивна. Три. Не, ми за Девня, две, освен. Едно. Събрали са Девнали, Далувова, Другарова. Събрали са Девнали, Далувова, Другарова. Кой ерген да си оженят, оженята да кумуват. Кой ерген да си оженят, оженята да кумуват.
Иху! Че хубаво стана. Доволен съм, как няма да съм доволен. При това знам, че са търпени подготвяте новогодишни програми. Не чух за какво за новогодишните програми, не чух. Подготвяте в момента новогодишния си концерт? Да, всички състави са готови за участието си в новогодишни. Ние по принцип всяка година си правим коледен концерт. След 15-ти, там до 22-ри си правим коледния концерт. Много е хубаво. Става... Мале, помага ли община Девня? Община Девня... Големите девненски заводи, които са прословути? Големите девненски заводи, когато ходихме предните години по тези национални фолклорни фестивали, Коприщица и Рожен, са ни помагали, но напоследък не сме се обръщали към тях. Може би и те имат проблеми, но искам да кажа, че общината страшно много ни помага и с... Ние сме един от приоритетите. Да. Културата и читалищата сме един от приоритетите. Те ни дават пари за литература. Основното, което е за всеки състав. Значи тези хора, моите, се отдая, аз казвам моите, защото ги чувствам така толкова близко, че ние сме едно голямо семейство. И тези хора имат нужда от изява. А как можеш да ги заведеш в Коприщица или в Рожен, ако нямаш транспорт? Да. Знаеш, че транспорт е най-скъпото перо. А така. Да ти осигури някакво изпълнението. А винаги общината напише ми ли една заявка, едно писмо, кмета резолира и казва, заминавате. И като става дума, особено за децата, те пътуват... В Девня са три квартала, три читалища. Всички, на всички се дават равни възможности да участват. Равни възможности. Да. Който това, има... читалище се откорява на фона на Повиляновското и на изворите. Ами, зависи кой каква... Да, зависи кой какво решава, нали, да предлага, да. Къде да се изявява самодейците. Но тя ме ги каза, аз мислех да продължа в тази посока, че тези хора не получават нищо. Да. Те просто получават една награда за душата си, да. Така един балсам, всеки се изявява, аз им дам възможност да пеят и солови песни и това. И единственият вариант да им се отблагодарим, читалището и общината като самодейци на Девня, е да им дадем шанс да се качат на сцена, да отидат на фестивали, на конкурси. Меги, при този мой неудобен въпрос, от много хора казват, бе сега с тия дърти, дето ми пе, дето съм от тази по фестивали, айде разкари ги. Трябва ли да има подобни фестивали, като Листопад на спомените? О, да, непременно. Трябва да има. Трябва да има. То е едно такова хубаво изживяване. Такова хубаво преживяване. Всеки един фестивал е много приятен. И е много обогатява. Да. И все пак ни сравняваме. Финална реплика? Финална реплика. Обичайте фолклора, обичайте народното творчество, защото това е начинът да съхраним българщината. Да се запазим. Ти какво ще добавиш, Меги? Ами да сме здрави и по-дълго време да можем да участваме в тези формации. Аз ви благодаря за тези откровения, за това изпълнение на живо и ви желая всичко добро. Още успехи и пълен напред. Девня! Благодаря. Успех на вашето предаване. Уважаеми телевизионни зрители, това се случи днес, 27 ноември. Успях да разговарям с носителите на Сребърен голям лис, формация Девненци от град Девня при читалище Нанко Недев. Беше хубаво, не само за мен, и за вас, нали? Дотре по същото време. Благодаря ви, че бяхте заедно.